Здравейте, приятели! Днес бих искала да ви дам един малък съвет. Надявам се да ви бъде полезен. Как да изчистиме фугите, които са между плочките в кухнята. Същото може да използвате и за плочките в банята, тъй като това, което сега ще направим, примахва мухъл, мръсоти, всичко. Оставя фугите бели. Необходими са ни. Тук имам 3 ступени лъжици, сода за хляб. Кислородна вода. Около 120 мл. Виждате долу-горе, количеството е 1:1. И течен сапун, малко по-малко от содата, и около 80 мл. Кислородната вода, това е тази, с която промиваме раните си. Сега тук в този съд ще ги смеся. И сипваме содата, кислородната вода и течния сапун. Сега ще разбъркаме добре. И с получената смес най-хубаво е да се сложи в пистолет. Примерно някой продукт, който препарат, който сте използвали, е свършил, и сипате вътре в пистолета и напръсквате фугите. Другия вариант, сега ще ви го покажа, с една гъба потапяте гъбата в тази смес и нанасете. Измива не само фугите, измива и плочките. Но тъй като в кухнята от самото готвене изпаренията, които се предизвикват от готвенето, се отделя много мазнотия. И всичко това попивайте тук в тези фуги. Хубаво. Нанесете обилно и сега ще оставим да престои половин час. След като мине този половин час, ще се видим отново и ще ви покажа как фугите, а и не само фугите, а и плочките стават бели-бели. Без никаква следа от мазнотиите. А ако почиствате плочките в банята, няма да има никаква следа от влага, мухъл, всички тези неприятни мръсоти, които се получават с течение на времето. След това ще използваме само ето тази кърпа, чиста, влажна кърпа. Отново съм тук. След като изчаках половин час, сега на тази влажна кърпа ще сложа кислородна вода. И с нея ще минем, ето така, само да промахнем това, което е, оставихме да засъхне. Кислородната вода с содата. Само ще се изплакна кърпата. Ще мина още веднъж, за да убира. Ето виждате, фугите вече са бели. Няма мръсоти по тях, нито мазноти. И плочките също светват.
Ето сега само да си изпакна кърпата. Само си изпакнах кърпата и минавам. С влажна кърпа. Хубаво изпакната. И добре изцедена. Виждате, няма връстия, няма нищо. Всичко изчезна. А ги бях оставила да се позамърсят малко, за да мога да ви предложа това видео. Това е от мен за днес. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи!